хора, аз съм Тешплете Ви и добре дошли в следващият епизод на Extreme Survival. We burning it up, stepping the building, we turning it up. Talking that shit, but they never admit when I sit to the mic, I be murdering it and we live real good. Mainstream, but it... Така, този епизод доста закъсня, защото бях спрял да снимам смисълната поредица. От доста отдавна спрях даже да снимам на Майнкрафт. Извинявам се, ако чувате канарчето, знае, че го чувате, защото в клиповете, като ги снимам, и то пее, после се чува. Но, да, извинете. Аз покъде отивам? Да трябва да спа... В този епизод мисля да влизаме в някаква мина под земята или не знам къде. Но, да. Съжалявам, че доста време не снимах на Майнкрафт. Мисля, че сега са направили апдейт да се трейдва с вилиджерите, но не знам, не съм го изпробвал. Отдавна не съм играл, нека малко да усиля звука. Така, Боже. Заби за малко. Така. Тук имаме две печени паржоли, трябва да си вземем за долу храна. Така. Мисля, че имаме достатъчно храна, но ни трябват кирки, за да копаем. Съжалявам, ако нещо съм позабравил, понеже доста отдавна, както казах, не съм я пускал Майнкрафт. Апдейтнах я. Мисля, че може да се трейдва. Да, ще видим. Така, правиме си кирка. Правиме си още една. Ето. Имаме една кирка айран, ама да. Мисля, че ще ни стигнат кирките, защото те са доста. Не доста, ами няколко са. Няма, не трябва много, защото та айран по-бавно се хаби, нищо, че почти е изхабена вече. Така, ще започна да копая навън. Нали, аз бях започнал да копая ето там, но нищо не направих. Но този път мисля да намираме нещо по-полезно. Така. Или пък, знаете ли какво? Ако копаем в мина, полезните неща, които само ще ни трябват, са даймонд, защото мисля, че айран си имахме достатъчно, имахме предостатъчно айран. Така че, дайте, после в този епизод може да копая или в следващият. Сега да отидем до селото и да видя дали са го апдейтнали, защото да, казвам го за 8-ми път сигурно. Отдавна не бях играл Minecraft Pocket Edition. Така, и успях да играя Minecraft в канала си, тох паднах за известно време. И видях, че съм на спад, като не играя на Minecraft. В смисъл, спадат ми гледания, спадат ми харесвания, всичко. Защото явно хората... Не, нямам опата. Явно хората искат Minecraft и... Щом хората искат Майнкрафт, ще им дам Майнкрафт. Ще играем вече по-често на Майнкрафт. Давайте идеи за някакви други поредици на Майнкрафт. В смисъл не оцеляване, като това оцеляване. Някакви други, като Skywars. Не знам дали ще мога в сървъра, защото не знам какво е положението с лага. Или пък, например, изследване на нови мапове и The Dropper. Като миналия The Dropper, може да ми давате такива мапове с мини-геймс, да ми казвате имената им, аз да ги тегля и да игра на тях. Но може да предложите всичко в коментарите, съжалявам за лага. Тук в това село им е пораснала пшеницата последния път, като ходихме. Мисля, че обрахме. Я да видим дали може да се трейдва. Не, удрям го. Ама не мога да трейдвам с него. Дали ако съм без айтеми, е така, ще мога. Не. Даже не ми излиза бутон трейд или нещо подобно. Хората ми казваха, че са го направили да може да се трейдва. Но не мисля, че може. Това е най-новата версия на Майнкрафт. Тук що я апгрейднах? Ами, да. Няма значение. Така, да си съберем тук това. И ходим и да проверим наши животни как са. Защото не сме ги проверявали от доста време. Чакайте само малко да си посъбереме тук, защото те се нуждаят нашите животни от храна, т.е. по-точно от пшеница, повечето, и кокошките пшеница, само че на семена. Така че можем да оберем и тези за семена, за още семена, да даваме на кокошките.
И да отиваме после да ги нахраним, защото не мисля, че ще ни е забавно просто да копаем нещо. Знам, че няма намерия Даймън, ще намеря само Айрон, от който вече ми е писнало. Когато ми потрябва, тогава ще слизам в мина. Смисъл, сега имаме всичко почти нужно. Така, се запътваме обратно към вкъщи, но за да не се изгубя, ще тръгна от тук. О, ама чакайте да проверя нещо. Влизал съм тук в този кладенец. Мисля, че исках да проверя дали има отдолу тъмница. Я да видим дали съм копал. Нищо не се вижда. Трябва да сте на тъмно, за да видите нещо в този момент. Свършвам и въздуха. Явно тук няма нищо по този кладенец, защото под повечето в селищата кладенец... В кладенец... О, не умряхме! Как можах да съм толкова тъп? Нищо, нещата съм и в кладенеца, който е наблизо. Ще отидем. Да, ще пусна на бързи обороти, за да отидем си взема айтемите. Го из селото. Ще си влезна тук в кладенеца да си взема айтемите, поне са насигурно в кладенеца. Не може никой зомби да ми ги вземе. Мисля, че си взехме всичко. Така да излизаме. Къде падам, бе? Не виждам нищо. О, пак се давим. Мразя този кладенец. Просто го мразя. Все пак се отървах. Така че да си слагам пак айтемите. И да тръгвам. Мисля, че ми се смали малко експито, но не съм сигурен. Така, на къде си бях запътил? Да, трябваше да исках да видя тук дали има тъмница и затова паднах вътре и стана... Знаете какво стана. Така, къде беше дупката? Е, тук. Мисля, че видях нещо тук в пшеницата. Не, мислях, че е chestplate, iron. Ама, ние нямаме chestplate. Не знам дали сме си правили, както казах, съм забравил почти всичко. Но да се връщаме да си храним животните, защото те са гладни. А ние в тази поредица се занимаваме главно с хранене на животни. Така, дали е от тази страна? Така мисля. Мисля, че сме натам. Пък не знам. Да, натам сме, натам сме. Определено сме натам. Щом виждам вече... да, виждам хълмовете. Познати са ми. Познати са ми. Така. Трябва да изкачим този хълм и мисля, че ще видим дома си, но трябва бързо да се прибираме, защото вече ще залязва слънцето. Дайте го. Ох, заби. Лагна ми и паднах. И сега ще се спавнат зомбитата и ще стана на каша. Бързо. Трябва да си направя една лопата. Често падам в някакви дупки и се излагам само. Ох, боже, не! Край. Моля ви, не идвайте зомбита. Не и толкова бързо. Така, излязох от водата, само трябва да изкопам това. Да изкопая това. О, не! Стъмва се вече. Имаме много коне от миналия епизод или от по-миналия, не знам. Това трябваше май да е 18 епизод. Не знам, някъде там. Или 17, извинете, вие вече си знаете от... заглавието, така че няма какво да говоря за епизоди. Извинете, че лагва малко, но да ви кажа, в сървъри лагва още толкова и затова вече не снимам на Skywars и Build Battle. Да, главната причина е лагът, не знам, защото толкова лагва. Но мога да направя поредица, за където експлорвам мапове или просто игра на някакви мини-игри в маповете. Просто ми напишете дали искате в
коментарите, защото нещо ми се доигра Майнкрафт и ето една лопата, трябва да си я взема. Нещо ми се доигра Майнкрафт, започнах от нова снимам, но не беше главната причина, че не ми се игра Майнкрафт. Защото имаше някакви лагави версии, бъгави версии лагват. Тая също лагва, но мисля, че по-малко от другите. И чаках просто да се малко да се по-апдейт на играта. Но откакто почнаха с тея алфа и бета версии, развалиха целия Майнкрафт. Да, хубави са новите добавени неща, които правят, но развалиха целия Майнкрафт. По-добре да си го доизмислят и да не го пускат на алфа, а директно пълната игра. Защото тая алфа само прави лагване и други глупости. А преди Minecraft Pocket Edition въобще не лагваше, защото нямаше никакви такива бета версии. Бяха си пълни версии. Така. Тук няма какво да пипам, за какво го отворих. Има снежни топки, някакви неща. Да започваме да храним кокошките първо, защото имаме много семена. Ама как се влизаше при тях? Много опасно да не излязат, че една излезна и ние я убихме. Така че... О, моля ви, махнете се от порта. Влязох вътре, безопасно. Само да махне тая червена точка от тук, защото мога да си прокипа без да искам и ще стане много лошо. Така, затворих вратите, влязох вътре. Малко едната избяга, ама я хванах. И затова бях спрял клипа. Така... Обаче това яйце не можем да го вземем, защото инвентара ни е пълен май. Да. Това се дошло да взема да го ставя, да не умра някъде и да го загубя. А да нахраня кокошките, за да има още едно малко пиленце. То щеш да има, ако не го бях убил миналия път, като избяга. Така. Ето. Пиленце. Ето го. А тази не можем ли да я нахраним? Не. Та беше непослушната. Не си спомням да съм я хранил, тъда не иска, но пък все ми е тая. То слънчо гледа, ще го хвърля тук, за да мога да взема яйцето. О, още едно. И да се махаме вече. Да внимаваме да не излязат. О, знаех си. Не. Пиленцето избяга ли, бе? О, не, влязо си. Майко... Много е гадно това. Само ми бягат. Но ги нахраних, така че да преминаме към кравите. Овцете, мисля, че не съм ги събирал и трябва да ги съберем. Да съберем поне няколко в този епизод. Съжалявам, че от началото на... По-малко и подлъгах, че ще ходим в мина, ама нещо ми се... Нещо ми да отъпя и въобще не ми беше до мина днес. Мрази да копая в Майнкрафт. Но обичам да намирам неща полезни с копаемите и там... Имаме много крави, така че много лесно се развържат. Така, ще ги оставя сега само с две малки за днес. И да видим градината в какво състояние ни е. Конете не мислех, че не може да се... О, вече не, могат да се язят, но... Да ги язя, но не мога да ги нахраня. Така, градината ще я затварям, защото някой е зомби, тук може да ми тъпка градината. После ще му смажа главата. Така да си посадим. Ето тук има празно място. Хайде де, за какво заби така? Много гадно, много го мразя. Тъпите алфа, бета, версии. Така, много ще се радвам да си излезе пълната версия на Minecraft Pocket Edition. Стига с тези алфа версии. Това е ужасно гадно. Вижте как забива. Защо започна така ми забива? Вие си спомняте как... Да, телефона съм си го сменил... И си спомняте как клиповете на Майнкрафт просто не ми забиваха, а бяха си без лак, но заради мен бяха тъпи. Защото миналите ми клипове на Майнкрафт говорех някакъв много бавно и ако искате може да направя реакция на старите ми видеа. Не знам дали ще бъде с фейскам, но ще видя. Ако искате все пак, ако искате лайкнете клипа. Може да направя някой път реакции на старите ми видеа, които просто са много излагащи. И мен не е срам в днешно време, като някой ми коментира старо видео. И директно си му пиша, че е старо видеото, защото да не ми се подиграва. Да, то си е за подиграване. Така да видим, овцете бях забрал, заговорих си тука, защото постоянно ми забива.
Не мога да ходя от забиване. FPS-ът ми е 17. О, 14, не. Сега пак е 8. О, 22. 8 падна. Вие знаете ли какво е 8 FPS? Това е ужасно малко. Все пак, ако са ви омръзнали клиповете ви и клиповете ми на Майнкрафт, казвайте, все пак от вас зависи, мога да започна да снимам по-често на Майнкрафт, мога да ги спра. От вас всичко зависи, защото вие избирате какво да гледате. Аз ако правя клипчета, които не ви харесват, няма да има смисъл да ги правя. Така, една овца е, пак забравих, че е само една. И трябва май да ги премести от тук или въобще да не се занимавам с овце. Защото тук е много неудобно място. А крипър имам ли стрели? Да. Убих го с забиване. Само ми забива. О, 3 експита. Станах на четвърти левел. Чувам и паяк. Така, определено чувате канарчето. Няма как да не го чувате. То пее много силно. Така. Постоянно забива и само се оплаквам и трябва да спра. Има прасета, които обаче много ни трябват. Трябва да направим ферма за тях. Но не знам какво ги привлича. А, да. Всъщност знам. Защо си излагам? Знам, че ги привличат даже. Ама, трябва да... Ела и ти. Трябва да ги събера. Точно това са две... С тези две можем да направим още едно, както знаете, и ще стане много готино, защото прасетата дават най-хубавата храна в Майнкрафт, а именно печената паржола. Ако е печената, печената свинска паржола, иначе не те наяжда. Така, мисля тях да ги сложа е тука някъде, ама за сега ще им изкопая една дупка, докато им направим клетка. Кошарата, вътре кочината ли, как се наричаше за прасетата. Айде, ти влизай. Идвай. Сега ще го излъжаме да падне. Е, не можах. Така, обаче сега, как ще излизам? Един господ знае. Защото ако направя едно такова и те ще излязат. Оп, ето. Така, стойте тук, докато ви измисля някаква кошара. Да, имам 5 огради. Та точка да махна някъде надалече, където не натискам, защото мога да спра клипа. Така. Първо малка кошара и после ако станат много голяма кошара. О, чакайте бе, хора. А за какво се мъчат да правите огради, като... Пред мене седи една прекрасна кочина. Е това направо. Направо е идеално. Малко е, но пък ще го използваме за кочина за прасетата. Те и без това прасетата не се гледат така на открито, имат си вътре под слон да влязат. Той кравите и овцете, ама не знам за тях. Не съм голям фермер, даже не съм въобще фермер, не обичам тези работи. Но в Майнкрафт ги обичам, така че тук ще дойдат нашите свине, така да ги нарека. Тук ще седят, стъкло нямаме в момента, ще им направим прозорци, можем да им го разширим, ако искат тук. Не, ако искат, те не могат да искат. Не знам понякога какви говоря. Да. На земята каква е тук? О, дървена направо ще им е луксозно, трябва да е с скал, да се валят в калта. Ама, айде, ще ги направим така. Ще ги оставим така, защото ме мързи да правя колиби и огради. И директно ще си ги вкарам в старата барака, която спах тук. Така, влизайте. Има една стая за двама. Айде. А, ти през прозореца искаш да влезеш. Ама, те като могат да влизат през прозореца, аз как така... Не мога да ги вкарам дори. То през вратата май не може да влязат. Не яш морковите. За прасетата. Трябва да щупя тази врата, защото те не идват. И трябва да запълня прозорците. Ей, ти къде отида? Я се връщи тук, защото никъде няма да ходиш. Аре, сега можеш да влезеш. Ето, ама тясно не мога да ги вкарам. Ама ми трябва малко кал поне. Да запуша.
Ах, махай се. Това. Ай, не, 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 бягай. Не иска да те обидя. Върни се тука, да. Виж как се връща. Вижте как се връща. Ой, така ще застана. Ще нахраня едното, после другото. Ела. Оп, и бързо, докато знаете какво, сложим, да сложим това, да не могат да излязат. Ето малко прасенце. Докато целуваха там, успях да сложа тук. Не, влизи, влизи, влизи. Ех, гадост. Не можах. Трябваше да сложа другото, ма се разприказвах. Сега всички излизайте. О, прас... О, не, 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 не. О, не. О, не, бързо, бързо. Бързо, не, не. О, какво ми бъгна? Айде, отидох. Отидох на вятъра. Махайте се! Не, не и в къщата ми. Ох, майко, не! Ще разбият вратата, ще разбият. Успях да взема айтемите и да вляза вътре при следващото си разпамване, но ще разбият вратата, хора. Айде, чакам ви тука. Заради вас не можах да си вкарам прасетата в тъпата кошара. Защото се разприказвах и забравих, че могат да излязат през едно купче. Така по-добре да го отвори и да го убия, защото много гадно да ми тропа. Така, дай си ми храната. Нямам място за храната ли, бе? Така, оставяме седлото, защото, както виждате, много лесно можем да го загубим сега. Вкарваме малко от гадната дърт. Обаче скоро мисля да приключвам епизода, не знам колко е станал дълъг. Защото, да, не знам колко е станал дълъг. Просто не знам, няма щото. Да отидем да видим, като преспим обаче, като преспим, за да не ми излязат още такива зомбите, какъв проблем стана. Забравих да вляза вътре, стъмни се навънка, дойдоха и просто ме изядоха. Така. Отиваме да проверим, дано прасетата са там. Добре, че не ми гръмна баш в къщата. Малко до нея. Ще го запълним, ама. Прасенца, моля ви. О, ето ви, ето ви, ето го малкото. Ама къде е бащата? Къде е бащата? О, то да не е умрял, бе. О, о, ето те. Идвай тука. Идвай тука. Защото имаш семейство да храниш. Или аз да ви храня всичките, ама... Айде. Влизайте тука, после ще измислям как да изляза без да си отидете. Айде. Ех, наблъскахте се. Влизи ти, после ти. Ах, майко, къде избяга, бе? Айде, идвай. Те ги чакам цял ден, тея прасета. Това нещо се отказа. Па сега нещо пак заспринтира към тук, на тука. Един по... Пак се наблъскаха. Ох, изядоха ми нервите, тея прасета. Добре, я да го махна моркова. А сега да го покажа бързо. Един е пак си тръгна на къде си иска. Айде, поне ти влез, влез. Влез. О, то дойде веднага и влезе. Така, запълня... Айде, няма да излизате, да ви е яд. Да ви е яд, няма никъде да ходите. Аз отивам през покрива, защото съм готин, а вие ще седите тук, защото не можете да скачате като мене през тавана. Така. Ето ви малко као, защото сте прасета. Така, сега ще го махна това. И ще сложа торча обратно, да им е светло вътре. Готините се измъкват през покрива, дебелите прасета, ето тея долу, седят вътре и не могат да избягат. Ама не мога да сложа торча. О, ето сложи го. Тук е така, защото не ми се слага. Сега не ми се търси в инвентара. Да. Така, сега видях, че този епизод не е... Не е много, не е много дълъг. 23 минути някъде трябва да се получи. Трябваше да се получи до сега. Но да, ще трябва да го спирам скоро, защото няма много време. Преди това обаче трябва да си поязиме някое конче, защото да не ми е скучно. О, чакайте. Ние си оставихме там седлото. Значи аз съм ги вкарал да влязат, ама не могат да излязат.
Ще логика. Настрани могат ли? О, не. Не могат. И така, това ще бъде всичко от този епизод. Надявам се да ви е харесало, но вероятно не ви е харесало, защото само сте чували странични звуци и сте гледали как съм си припомнял нещата в Майнкрафт и сте гледали как забива и сте гледали как се удавям и как Крипър ме убива. Гледали сте също как гадните прасета ми създадоха проблем. Но да, това ще бъде всичко. Ако ви е харесало, харесайте, коментирайте, споделите. И чао. Май си изгубих. I remember you.